От семенцето до плода. Ние сме семейство Великови. Започваме нов проект. Да снимаме и да показваме всичко както е. Не лъскаво, не перфектно, а истинско. Ще видите как започва всичко. Едно семенце, малко почва и много грижа. Ще видите разсъдите, първите пониквания, пресаждането, дените в оранжериите, поливане, връзване, подхранване, борба с времето. А после, заедно с вас ще минем през всичко, което правиме на полето и в градината. Ще подразваме дръвчета, ще връзваме лозите, ще орем и култивираме, ще разсаждаме, ще мулчираме, ще поливаме, ще пръскаме когато се налага и ще се молим на дъжда точно когато трябва и да ни подмине когато не трябва. Ще показваме и грешките, защото земята учи така, понякога бавно, понякога сурово, и ще показваме малките победи, когато върже, когато озрее, когато щайката се напълни. Накрая идва плодът, такъв какъвто го бихме дали на своите деца. Ферма Великови, това е нашето ежедневие. И ако ви харесало това, което виждате, можете да си купите директно от нас, без посредници. Градински център Раданово и магазин Витамина са местата, където може да не намерите. Тръгваме с разсада още сега. Оттам нататък вървим заедно, стъпка по стъпка, ден след ден. Това е само началото.